Ори F1. Японска селска краставичка. Когато скъсаш краставичката, на нейното място моментално започва друга. Ори F1. Японска селска краставичка. 5 месец активно пододаване. Крупкава, сочна. Ори F1. Нито една болест. Отново. Лъскава. Невероятно вкусна. Изпълнена с захари. Ори F1. Ето, скъсваш краставичката. Невероятна краставичка. И на нейното място, моментално, започва втория плод.